Здравейте, добре дошли в Трибуна Ман Юнайтед. Днешното видео е фен реакция на снощната загуба от Уест Хем, късния неделен матч. Както виждате, днес сме в малко по-различна среда. Тук сме по традиция с Асен Драганов и така записваме първо видео в студио, като за съжаление първото ни видео ще коментираме снощната загуба от Уест Хем. Нямахме този шанс да се видим и да коментираме една хубава победа, но Манчестър Юнайтед ще се завърне. Няма според мен никаква драма, макар че много са недоволни естествено нашите фенове и с право, тъй като разочарованието е голямо. Но ние, както сме обещавали винаги, ще бъдем зад отбора и ще се опитаме да си изпълним нашия дълг да коментираме отбора и заедно с феновете, разбира се. Точно днес обаче фен реакцията ще бъде под формата на видеозапис и вече, разбира се, може да коментирате отдолу в видеото вашите мнения. Както знаете, ще на всеки един коментар ще бъде отговорено подобаващо. Така че да, ударете палец нагоре на видеото, коментирайте в секцията с коментарите и да дискутираме и да обсъдим защо така се случи и какви бяха причините основните, за да се стигне до две поредни загуби. Асен, много неприятно за всички фенове на Манчестър Юнайтед. Връщаме Ливърпул в играта, което е последното нещо, което ние като фенове на Манчестър Юнайтед искаме да се случи. Но за съжаление това са реалностите и първо да ти кажа, разбира се, здравей. Предполагам, че така и на тебе ти е приятно тук в студиото за първи път. Както знаете, ние не сме професионалисти, но дай Боже да се случва все по-често. И разбира се, нашите последователи на Трибуна Ман Юнайтед и най-видните ни така приятели и поддръжници, рано или късно ще се случат нещата, да даваме думата и на тях. Ти в случая си като госта, в ролята на госта, макар че ние сме заедно партньори в Трибуна Ман Юнайтед, колеги, така че ще ти дам сега думата да кажеш според тебе защо се стигна до тази загуба и какви бяха основните причини, като можеш да започнеш от, ако искаш, и от стартовия състав, защото има какво се коментира и по стартовия състав, но да започнем от там. Имаше ли според тебе така стартовия състав допринесе ли да така се стекат обстоятелствата, че накрая Манчестър Юнайтед да загуби и то злощастно, с оглед на това, че все пак вкараха ни гол през първото полувреме и не успяхме да го върнеме. Имаше остатък от времето през първото полувреме и дори цяло второ полувреме не можахме да намерим пътя към вратата на противника. Защо така се случи? Ами здравейте първо и от мене. Наистина погодът е доста неприятен. Втора поредна загуба. Втора поредна загуба при гостуване, което води до една тенденция през целия сезон да се справяме изключително лошо в тези гостувания. Причините са много. Започваме една по една. На първо ти каза стартовия състав. В стартовия състав имаше много неща, които бяха доста нетипични, нетрадиционни. Аз искам да се върна малко по-назад, когато ние постигнахме последната победа срещу Астън Вила, там с 1-0 победихме, играхме доста добре, задарахме доста положения, надиграхме почти всички показатели своя противник. Там играхме с 4 разиграващи футболисти, което водеше до повече контрол върху топката и значително повече опции, повече преса и така нататък. След този матч обаче Ерик Тен Хаг по някаква, не знам ли за мен, причина реши да ротира състава, да прави експерименти, които лично според мен в тази част на сезона не би трябвало да ги има, са фатални. Видяхме включването, особено в последния матч, на някой футболист като Верхос и то не като централен нападател в халфовата линия. Видяхме Бруно Фернандеш на левия фланг, което е нещо, което до сега през сезона колкото пъти е използвано, толкова пъти е било катастрофално направо. Също така видяхме Тайлор Маласия срещу може би най-добрият им играч на Уест Хем, Джерард Боен.
Така че всичките тези неща до някъде натежаха в самия матч. Към тех, като добавиме, че реално в последните матчове Манчестър Юнайтед играят със съвсем различна титулярна защита. Видяхме колко в този матч липсва един Лисандро Мартинес, който успява да се освободи, който успява да напредне, да подаде тези вертикални пасове, които да ни дадат предимство. Това неминуемо и то се отразява. Към всичко това бих добавил умората. Умората и лично според мен липса на желание. Това според мен беше нещо, което на мен най-много ми направи впечатление, защото каквото и да си говорим, какъвто и ще е състав Манчестър Юнайтед да излезе, ти си футболист на Манчестър Юнайтед. Ти трябва да излезеш, да се раздаваш до края и да дадеш всичко от себе си. Това не го видяхме. Още след това матча протече в едно темпо, което беше по-скоро характерно за тренировка, отколкото за футболен матч. Видяхме един или два часа преди това Нюкасъл и Арсенал на какво темпо играха своя матч. Видяхме нашия, няма как да е, 56-57 матча изиграни до този момент. Няма как да не натежат на умората. Всички тези контузии, които имаше през сезона, няма как да не натежат върху самата форма на определени футболисти, но като цяло влизаме в края на сезона, когато е най-важен, не определено в най-добрата си форма и не знам дали дори самият менеджер е готов за този край на сезон и виждате, че в Англия няма слаби отбори, абсолютно всеки може да ни затрудни, имаме три мача домакински, знаете, че се справяме значително по-добре като домакини, но отборите не са толкова слаби, сериозни са, виждате как самия Ливърпул набира скорост с по 1 на 0, но победи по някой път подпред, по някой път с късмет, но той се трупа точките, които са му необходими. Виждате един Брайтън, който показва постоянство, който също до някаква степен може да ни притесни в самата битка и от тук нататък аз лично се надявам да има по-малко експерименти, повече да се наблегне на пресата, вече мачовете малко са по-разредени през една седмица, предполагам, че самите футболисти ще имат повече време да се подготвят, да, както тактически, така и физически да са по-свежи и да може да постигнем това, което ни е необходимо, това, което си беше наше, защото ако допреди 3-4 кръга някой ми беше казал, че ще имаме проблеми с топ 4, аз определено ще да си смея. Сега всичко е от начало, трябва да се борим и трябва да си страда на своето място в топ 4. Абсолютно, абсолютно. Не е лесно да си фен на Манчестър Юнайтед и в този смисъл ни създават така напрежение към края на сезона, въпреки това, че ние след като отпаднахме от Севилия и след като така успяхме да надделем над Брайтън за FA Cup, очаквахме по-спокойна част от сезона и се готвехме психически за матч с Сити. По-скоро така се насочихме погледа към това какво Сити правят и дали някой ще ги спре за въпросния тревел. Но докато гледахме с едно око към Сити, Ливърпул си женат победи и, както каза ти, шампионски победи с по 1 на 0 в най-честия случай и тяхната програма не е трудна. Това означава, че ние може спокойно да очакваме от тях само победи до края. Тоест, други думи, от 4 оставащи матча ние трябва да вземем 9 точки, като имаме така и тежък матч с Челси домакинство. Като стана въпрос за Ливърпул, те сега в момента този прогрес на Ливърпул до голяма степен се дължи на завръщането на контузените и така многото нападатели, с които те разполагат, а именно Дарвин Нюнес е здрав, Диого Жота е здрав, Салах, той не е бил контузен. Да, кой друг? Луис Диас е здрав. Коди Гакпо е здрав. И се получава така, че Ливърпул в момента имат 5 нападателя, да не кажа 6 с Фирминио. А ние разчитаме на Вал Векхорст да води атаката на Манчестър Юнайтед от първата минута и да го сменим, ако не се лъжа към 70-та минута, с Антони Марсиал, който пропусна две положения накрая, като едно добро се хвана за главата от корнер, не може да насочи топката, т.е. сякаш се стресна от тази топка, дръпна се така назад и не може да я отиграе като един класически централен нападател. От една страна, от друга страна имаше също едно положение накрая, към края на второто полувреме, което Рашфорд му я пусна с пета, много добре пробиха, пак нямаше самочувствие да завърши тази ситуация Антони Марсиал. От друга страна, Антони през първото полувреме
беше сред най-активните, имаше добри отиграния, оцели градата, макар и от външната страна, но като цяло в този матч, както и в предишния, нападението ни изневери. Поне 3-4 половинчати шанса имахме през първото по време да отбележим, да поведем, тъй като Уест Хем си тръгнаха, ако не беше тази грешка на Давид Де Хея, си тръгнаха буквално за хикс. Те не са и вярвали според мене, с оглед на матча, който имат през седмицата, че този матч го вземат с победа. За тях хикс може би щеше да бъде един оптимистичен вариант, ако не бяхме ние вкарали вълка в кошарата. За нападението, аз дори няма да те питам за Давид Де Хея, но за нападението какво ще кажеш? На фона на този Ливърпул, който ни диша във врата. Ами доста по-назад сме в нападението. Виждаме, че ние първо нямаме типичен централен нападател. Пробват се Марсиал през годините, който се повече натрупваше опит и вдъхваше някаква надежда, че може да стане. Тази година е преследван от контузии, от слаба форма и определено той не е човека. Маркъс Рашфорд определено се представя добре като централен нападател, но тогава па имаме проблем с левия флангови нападател, където нито Джейдън Санчо е в някаква форма, Гарначо беше контузен, сега се завърна, но все още явно не е готов за да влезе в игра. Така че, що се отнася до нападението, имаме един Маркъс Рашфорд и евентуално Бруно Фернандеш, който да му помага. То и самите цифри говорят. Беше вчера, колегите бяха изкарали статистика, че сме на 16-то место по процент от отправени удари, създадени положения и вкарани голове. Това за отбор като Манчестър Юнайтед е недопустимо. От другата страна видяхте Уест Хем, един отбор, който се бори да ни спадне. От 4 удара 3 му бяха точни първото полувреме. Ние от 11 удара първото полувреме имаме един точен. Това няма как да не е показателно за качеството на нашето нападение. Да, имаме скорост, имаме техника, но нямаме човек, който да вкарва тези положения. И това лично според мен е основното нещо, което трябва да се акцентира другия сезон, да се подобри, защото един нападател, типичен централен тип Холанд, Хари Кейн и така нататък, който вкарва 20 плюс гола, със сигурност увеличава много по-голяма шанса на отбора да се бори за по-челни места. Що се отнася до Ливърпул да се върна, ние с тебе си говорихме, имаше точно след тази разгромна победа над нас 7-0, че вместо да ги свърлиме и вместо да въобще да ги зачеркнеме, както направихме преди 2 години, когато те направиха голям рейд накрая, както се каже, съживихме ги и успяха да влезат в топ 4, след това играха дори финал, миналата година можеше да спечелят Шампионска лига. Така по този начин, с тази разгромна загуба, ние по някакъв начин ги върнахме. Това съчетано с контузените играчи, които се върнаха, доведе до това, че в момента вместо да имаме солидна предина и да мислим за финал с Манчестър Сити, ние се притесняваме дали ще може да държиме на самия напън на Ливърпул. Абсолютно, абсолютно. За съжаление, Манчестър Юнайтед не показва този инстинкт на убиец, който го има един Сити, който знае как да реши мача, който знае как да обезвери противниковия отбор и който знае как да го смаже противниковия отбор. Нещо напротив, нещо, което ние направихме в обратен смисъл, т.е. дадохме крила на Уест Хем, защото преди тяхното положение, на практика те нямаха положение, той това не беше положение, просто беше една фрапираща грешка на Давид Де Хея, но така или иначе, на техен стадион е недопустимо, вместо да смълчиш публиката, не че беше кой знае колко шумна тази публика на Уест Хем, вместо да направиш условията непосилни за домакински отбор и да ги обезвредиш, ти им наливаш така сила и им даваш криле, наливаш им сила в краката, което само Манчестър Юнайтед очевидно може да се позволи да бъде такъв донор в кавички и да така да не бъде достатъчно доминантен, че да позволява на отборите буквално да правят мача на живота си срещу нас, защото дори този отбор на Уест Хем, един Деклан Райс направи невероятен матч, един Бен Рама направи невероятен матч, дори един Джаред Боуен, който е много силен футболист, не беше толкова, може би, ефективен в този матч, но и Сучек кара гол дори през второто по време, който гол беше изключително... Беше грозно от гледна точка на фен на Манчестър Юнайтед да гледаш тази атака. Мудни, невъзможност да се изчисти топката, нерешителни, бавни. Няколко пъти не успяха да се освободят от тази топка. През второто по време просто бяхме смазани. И аз не мога да разбера на какво се дължи този драстичен спад на
формата и на играта във второто поне. Но ще задам един такъв леко провокативен въпрос, защото спомена Маркъс Рашфорд, не беше не в последно време като цяло не е най-добрата така, не показва най-добрата игра Маркъс Рашфорд, възможно, а ние знаем, че той може, но малко започна да прилича на Маркъс Рашфорд от миналата година, но аз ще задам този провокативен въпрос. Ти спомена експерименти в началото на матча с стартовия състав. Аз се съгласа за това, че надали Векхорст беше точната опция да стартира на атаката. От друга страна Маласия, който не е в, също в много добра форма. Лев бек и Бруно Лев халф, което е абсурдно изглежда, поне и резултатът е същия. Смяташ ли, че ако бяхме започнали по-традиционно и по консервативно дори, а не Ерик Тен Хаг, според мен той прояви упоритост в това си решение да пуска Бруно, да кажем, постоянно от лявата страна. Вместо това, смяташе, че играта на Рашфорд щеше да бъде много по-на ниво, ако Люк Шоу си беше застанал на левия бек. Знаем, че с Рашфорд има химия между тях, като съборници в национални отбори, англичани. И да кажем, провоктивното тук в цялата тази история е, ако Хари Магуайър си беше застанал до Виктор Линдальов с Аран Уан-Бисака от дясно. Смяташ ли, че това ще да бъде по-удачният вариант? И, както казват англичаните, back to basics, в смисъла, слагаш си Люк Шоу, лев бек на левия бек. Слагаш си защитника Хари Магуайър с цел да му вдигнеш и цената, защото знаем, че Уест Хем имат нужда от такъв защитник. Си го слагаш, колкото и да е слаб, колкото и да не е за Манчестър Юнайтед. Все пак, здрав е. Служи си на левия бек, лев бек, служи си централен защитник и не прави такива експерименти, като това да слагаш Бруно от лявата страна. Тоест, други думи, Марциал нападател, Рашфорд от ляво, Люк Шоу, лев бек. Какво ще кажеш? Да, да, това е може би най-изпитаната и най-добре работещата комбинация. Още повече да се отнася до левия бек. Дълги години Рашфорд и Люк Шоу играят на този лев бек. Много добре са синхронно между тех. Също така, специално за този матч, да, мисля, че определено Хари Магуайър ще да е добре, защото знаем, че Уест Хем са отбор, който са доста добре при статичните положения. Антонио е един много здрав, бърз наистина, но и много здрав нападател. Така че един такъв типичен централен защитник на отбор, който фактически не те пресира, не те доминира, не те кара кой знае колко много да се затрудняваш при изнасяне на топка и така нататък. По-скоро опасностите идват повече от центриране, въпреки че гола не дойде оттам. Определено един централен защитник като Хари Магуайър щеше да пасне добре и да е много по-добре. От другата страна самото партньорство, самата игра, цялостната комплектовка на отбора. Аз лично тук един Марсел Забицер със сигурност според мен ще да е доста по-добре да почне в халфовата линия, защото ни липсваше, не можехме да разделим отбора на Уест Хем, още взето нямаш как да изнесем топката между линиите. От другата страна, вече когато изнасихме топката, Уест Хем вече беха прекалено добре подредени в защита и това определено попречи на всички ни футболисти да покажат своите качества. Абсолютно ще се съгласа с тебе, че Дейвид Мойс си беше подредил много добре отбора. По стартовия му състав си личеше, че той иска да вземе определено точки срещу Манчестър Юнайтед, защото той е двойно мотивиран, както знам ние и бивш менеджер. И в крайна сметка ние не заслужихме по никакъв начин изравнителния гол, нямахме и сили, нямахме и класата за този изравнителен гол, а както споменайте, нямахме до голяма степен, нямахме и желание. Но това е, което може да се каже. Имаме три домакинства от тук нататък, като в събота матч е с Уолверхемптън. Уолверхемптън са се спасили от... не са под угрозата да изпаднат, така че би трябвало, нямаме оправдание просто на собствен терен, да не вземем три точки от Уолверхемптън. Така че аз мисля, че не всичко е загубено, но показахме много стари слабости, като немощ в нападението, като разконцентрирана игра в защита, грешки. Давид Ди Хея имаше няколко грешки в този матч. Не беше само, разбира се, грешката, при която се случи гола. Просто той трябва да разпише един нов договор. Ерик Тен Хаг потвърди, че разчита на него, но няма как на Давид Ди Хея да е един от най-скъпо платените играчи във Висшата лига, защото виждаме какви играчи на какво ниво се представят. Просто Давид Де Хея трябва да, според мен, да клекне на по-ниска ставка седмична, защото 375 000 паунда на седмица, това е главозамайваща сума.
Не, че не е добър, не, че не го обичаме, но има си своите слабости, като всички други наши футболисти. Така че много сме далеч от истината, но пък трябва да си завоюваме мястото в четворката. Така че заключителни думи, ако искаш, и да приключваме заключителни думи за матча и съответно матча с Уверхемтън. Предполагам, че ти си оптимист за него. Да, ами това е, животът продължава, независимо от двете поредни загуби, ние трябва да забравим абсолютно всичко, още повече начин на игра, още повече подхода към самите мачове. Трябва да гледаме напред, имаме три домакинства, ние още взето от Трафорд този сезон е като крепост, трябва да се концентрираме, вземаме си те три домакинства, няма кой да ни измести от топ 4, още повече, че Нюкасъл има доста трудна програма. Така че нещата са много завързани там, но продължаваме напред, трябва да сме доста по-починали, доста по-мотивирани и от тук нататък просто нямаме право на грешка. Абсолютно, и умората няма как да бъде фактор, защото вече имат почти седмица време да се възстановят физически и да си изкажат каквото е имало да си кажат, макар че ние този отбор сме го виждали много преди и трябваше вече нивото да е на друго равнище, но за съжаление най-добрите ни футболисти отсъстват от този отбор, така че може би многото фактори и това, че сами вкарахме вълка в кошарата, допринесе за тези две загуби. Така че това е от нас за днес. Надяваме се да се поздравим в събота с победа. Няма място за отчаяние. Трябва да го добутаме този финал до края и всичко е в нашите ръце, така че на този етап няма какво да се притесняваме. Това е от нас за днес. Гори, гори, Ман Юнайтед и до скоро. Чао на всички. Чао, чао.